K15! Айде, Рики. Айде, още малко. Види, Блажо, разбираш, чудо. Това лепота, бе, това. Ке речеш, кой знае шо е това? Матеница. Кисело млеко и вода и само го разбръкаш, виж, матеница. Това е ремек дело, чудо. Слушай, значи Гледай. викаш кисело млеко и вода. Да, бе, разбираш, А много просто. може ли обратно, аз те питам, обично млеко да туриш и кисела вода да му туриш и да го разбъркаш? Може това ки ти изпадне малко газирано, знаеш шо е? Тук има на заебанция мал, разбираш. Това после може да ти шетат тия мелурите, организма може да закачаш декомпресия. И много пърдеш, много пърдеш. От това мелурите гасови се стварят и ако носиш църни гаки, колко пърднеш, може да ти остане бела лучка на гаките, Те бели гаки носам аз. Епо ти онда нямаш проблем, даже. Знаеш ли това газирано млеко? Това трябва да го патентираме. Слушай, много. а ти, що ти текна тебе на матеница, бе? Шо ти алкохол пиеш, шо матеница сега? Не съм добър, Блажо, разбираш. Не си Не добър. съм марен, не съм марен. Абе, айде, не си добър. Ами шо да ходиш на лекар? Абе, беех, како не, на еден лекар, на друг лекар. Сите различно ми кажуват, не знам шо да правам. Еден ми вика да пешачам, друг ми вика да одам на море. И се дилема, а? Не знам шо да правам, разбираш. Ми текна. А ти шо не тръгнеш на море, ама пешки. Ем, че видиш, ем, че едното ем другото. Ти бе много бистър от кого направи веритба, тия финти от вереницата ли ти кажуват, сега ще ми, на мене тук ме ландараш, разбираш. Каква вереница, ба ти вереница? Шо? Разкинаха веридбата. Защо бе, Блажо, разбираш? Та улава, бе. Шо бе? Севериме и сега, она мисля, ако сме верени, сакала за жена да я взимам. Сватба да правиме. Улава, вереница. Шо нема да видиш в днешно време? Уж една кисела вода да го газирам на млекото. K15!